Да разбера, снимам ли, не снимам ли, копе? Да снимаш и да не снимаш. Това е положението. Защо не ме интересува, копе, какво беше по-много. Ти филмче ли снимаш? Да. Обаче... Хубаво мъжко, добре. Може да се грижи за благото на другите, копе. За общото благо. За да може всичко да потича по план, братле, и да няма негативни 3 по 3, братле. Е равно на 9, братле. 6 по 6 е равно на Мерцедес, братле. Това беше току-що парче, ако разбираш. Ти какво искаш да кажеш, копе? Продължавам, аз съм съгласен. Съгласен си, да. Паче, я кажи нещо на камерата, копе. Допле, не ми се говори в момента, разбираш? А какво ти се прави, братле? Би ми се и ми се ред кюфтета. Няма към скарата, бе. Къде ще кажеш нещо на камерата? Искам да благодаря на майка ми, баща ми, на Pioneer Studio и всички мои верни фенове. И на кой ще посветиш Оскара? Трябва ли го прощавам, аз всичко сама съм направила, с моя собствен труд, така че... Добре. И разбира се, моя верен приятел Йордан, който Йордан, я свири на гитака, брате. Е, това е вече такива песни. Респект, респект. Кръстачка, я кажи нещо на камерата, бе, копе. Е, тук, снимай кебабчетата, мен не ме снимай. И как ги ми скарате е така. Е, това е аромата на живота. Годен беден. Малко е. Дайте пиеца, прибатко, да ви пеете сладко, сладко. Копре, Камерата е сигурно нещо, нали, копе? много, не дей си развалим приятелските отношения, копре. Има копе, да. Еми, снимам нещо, да. Яна, ти сни плей. Какво снимаш, копе? Не е ясно какво снимаш, братле, гледай сам. Не е ясно, да. Искам само, че да изчупа аз в ръба. Не, сега копе мога да стане на главата. Нещо, Дай. копе. Да мога да станеш, копе. На главата, копе. Аре, служи, Елена. Копе, това е много некачествено. Много некачествено. Няма светлина. Да. Трябва е там да отида. Момчета, чакайте! Моля, аз снимам, моля. Чакай малко. Е, това е копе максимум, виж, който мога да се стане. Може. Леле ми да ти заминам, от тогава съм пиян. Що ще чуеш ти си мъскръм, и аз ти срезлея си мея. Па-па-па-па-па-пера, амаляра-маляра-маляра, амаляра con Dulcinea, Dulcinea te quiero yo. Па-па-па-па-па-пера, амаляра-маляра-маляра, амаляра con Dulcinea, Dulcinea te quiero ayer. Колко искам да го изкриеш това, разбираш? Защо бе? Ти лут си. Ме е лесно у дома да се връщаш бездомен. Спи булеварда, тротуарите пусти, спят уморени. Какво беше, бе? Аз зациклих между другото. Дай нещо друго, бе. Нещо друго. Ми так. Ясен е, ето го има една чашка с яйца. Има ли? Да, това е. Feels like
knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Ooh, yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. I станцувата измил хора. На 400 е